пълният ми ум се възхити на това изпълнение. Да чуем и нашите треньори. Тази песен никак не е лека, макар че изглежда такава. Експресивността на Милена, която тя носи в себе си, е любопитна, интересна и би могла да се развие в някаква степен. От друга гледна точка пък вие двамата работите добре заедно, стоите добре на сцената, тя е красива, ти си супер пич. Много добре изглеждате и даже и сега както сте. Бихте могли да се справите по-добре вокално. Според мен това се дължи до някаква степен на адреналина. Но имате страшен потенциал. Аз ще си трая тук вече. Камелия ще има тежката дума. Това, което видяхме, мили мои, на репетицията, се и повтори. Позабравихте пеенето за сметка на присъствието. Вие двамата сте по-сработени и макар и да сте по-познати един за друг, пак имахте помежду си разминавания. Аз съм човек, който обича да рискува. Човек, който обича различно. Аз знам, че във всеки един от вас е музиката. Знам, че това няма да ви спре. Което вътрешно много ме удовлетворява и ме радва. Избирам напред в шоуто. Да продължи Милена. Милена продължава в отбора на Камелия. Войн. Войн на светлина. Много беше яко. Хаос ми е. Хаос ми е. Но се чувствам много добре. И съм много благодарна, че очекваме да ме избрах. Имате право на кражба. Деси и Деян, благодаря ви.